Здравейте, маняци, аз съм Марвин. И това е Ironcraft, а това е моето барче. Моя бар. Така. Тук за кандидатури. Така. Това е моята къща. Ако ви харесва, да, сега ще вляза. Аз съм я гледал от клип, обаче който иска да ми пише, ще направя туториал как да си я направим. Тук е кухнята, сега малко ще ви разведа. Тук е кухнята, хладилник, фризер. Ето какво има в хладилника. Ето какво има и в фризера. Мивка, печки, крафтинг, тейбъли. Тук е хола. Това е хола, където аз ще обядвам. Извинете, но малко тъмно, защото вчера я правих и бързах. Беше много късно, 3-4 часа. Така, това е хол номер 2. Тук може да се съберем с приятели. Така го кажем. Тук е спалнята. Ето я виждате спалнята. Може сега да сложи някой друг чез за украшение. Тук може да сложи някоя картина. Някоя малка картинка. Тук вън е тераста. Хареса. Ние си направете. Тя е към къщата, да. Така. Знаете, че много набързо я показвам, но ако ви хареса, нали, може да направя туториал как да се направим. Това е таванска стая. Тук също ще има едно угло. Сега ще сложа. Тук също е таванска стая. Обаче тук е за двама члена, но няма да бъде. Това е таванска стая. Също. Аз вече го казах, съжалявам. Това е наблюдателната кула. Какво наблюдавам, аз не знам. Така. Така. Опа, забравихме вратата. Не мога така. Ще се върнем. Така. Тук се отворили съм вратите. Добре. Така, извинете, че много набързо ви показах. Добре. Ако ви хареса, ще направя туториал как да си направим. Мога и да ви покажа още една. Обаче трябва да паузирам клипа, докато вляза с другия скин, за да ви я покажа. Тя е доста по-големичка. Това също е мой плод. Ето виждате. И аз мога да си чупя. Това също си е мой плод. Даже сега ще ви докажа, че е мой. Обаче тази къща е на моя братовчет. X-Crazy Lemon X. Той е от Гърция. Гръцки отбор има. Team Evolution. Ако не се чули, може да го намерите в интернет. И може също и да намерите неговия Minecraft сервер, който ще бъде в описанието. Minaland. Доста е хубав сервер. Не е за премиум. Ако има деца, които нямат още премиум. Аз също нямам още премиум, но ще го получа скоро. И бих искал, ако някой може да каже как иска да се как би било хубаво да се казва. Приемам предложение, нали? Искам предложение, нали? Ако искате вие да кой се занимава, пишете като коментари как може да ми е името. Някое така по-яко. Не знам, аз мисля за Crazy Lion. Ако на вас ви хареса, пишете коментарите. Сега толкова съм направил. Така, тук за това, за да се получи, чупите както си искате, чупите, където можете, колкото си искате, не да го оформяте. Чупите, след това си слагате това, след това дърво, кобастон и това новото, което е неплодородна почва. Добре. Спаузирам клипа, докато вляза другия скин. Ето е нея. Доста е големичка. Ето виждате. Малко не се получи. Ето тук. Не знам защо.
Така, ако ви хареса, може да пишете и като коментари. Значи, она е моята първата. Ако искате този ефект да ви се получи, чупите, слагате Ender Chest, взимате си и волна, какъвто цвят искате и го поставите отгоре. Ето сега ще ви разведа и отвътре. Така. Ето. Това сигурно е. Да. Това сигурно е кухнята. По-точно това е скина на брат ми и аз съм оставил къщата. И искам сега да ви я покажа, ако ви хареса, може и да ви направя туториал за нея, обаче ако може някой да ми каже програмка, с която може да снимам повече от 10 минути и ако не е регистрирана, моля да ми предложите някоя програмка. Така му сложа, защото той не влиза много често. Това са тераси. Значи, ако сте фен на някой много запален фен на обувките, например на марките, аз бих направил ето така и бих направил Nike. Ето, аз съм с Nike и така моят човек кой с Nike. Така е малко по-забавно да е. Така, това е още две тераси са това. Две тераси, да. Сега ще слезем долу. Това е Lard Creative. Аз работя повече на креатив, защото повече ме кефи. Не знам защо. Така. Слагам килими навсякъде. Значи, моята къща, която ви показах, нали, която ви разведох вътре. Даже сега, преди да спра клипа, пак ще ви я покажа. Значи, това е къща номер. Тази къща ще бъде номер 2. Сега излизаме от този ник. Къща номер 2. И къща номер 1. Това ще е номер 1. Другата, която току-що ви показах, по-големичката е номер 2. Вие гласувайте за коя къща искате да направя туториал. Но ако може да ми кажете някоя програма, с която мога да снимам по-дълго време, ще бъде по-хубаво. И така. Дано ви е харесал клипа с развеждането и с моите къщи и коя да бъде, нали, за туториал. И това беше от мен, Марвин. До скоро!